Пичо, и добре дошли в петия епизод на Making History, Великата война. Пичо, искам да започна този епизод с малко размисъл. Велика война няма. Абсолютен факт е, че всяка война, особено Първата световна война, не е нищо повече от това. Пет големи империи да изпращат своите мъже, шест големи империи да изпращат своите мъже да умират за нищо. По време на Първата световна война са умрели населенията на пет Българии, сегашни Българии, и общо взето за нищо. Вижте Белгия, например. Белгия, държава неутрална, която просто е влизала в шлисенплана на немската армия, която просто е била потъпкана, която е била унищожена. Белгия става дом на едни от най-страшните сражения на Първата световна война. В Стелартоа, битките при Ип, при Исер, Пашендейл, малко по-нататък, всички са страшни битки. И Западния фронт, въпреки че Белгия е въвлечена във войната, в по-голямата си част се помещава именно там. Това е нещо наистина много жалко, нещо наистина много... много нещастно, но няма ние какво да направим. И за съжаление, Първата световна война в Белгия е била изключително разрушителна. И точно както по време на Първата световна война, така и по време на нашата игра, немците минават през Белгия и Люксембург. Малкия малък Люксембург, който не може да се защити по никакъв начин. И Панамския канал отваря. Йей! Санкт Петербург се прекращава на Петроград от цар Николай. И Чехословашкия легион дезертира от Австро-Унгария и се включва в Русия. Италия подготвя генерална мобилизация. Австро-Унгария започва мобилизация. Гърция започва генерална мобилизация. Османската империя, Румъния, Турция. Панамския канал отваря. За втори път. Югозападна Африка анексира някакво кралство, Германия анексира Люксембург и Илирия завършва своите релси също като Мизия. Война в Европа. Охо, добре. Великите сили се опитват да привлекат България във войната. Националистите остават на страната на Германия, виждайки, че това е най-добрият начин да се постигнат българските териториални цели. Чакайте сега да помисля. Това не е Първата световна война. Това е много важно. И немските юнитчета не са толкова всеотдайни и смели, колкото немските войници, които са водили Първата световна война. Което означава, че принципно мога да продължа преговори с Германия. И може би това ще е по-добрия вариант, защото Гърция ще води преговори с Великобритания при всяко положение. А от друга страна, италианците са с немците. Румънците са неутрални, но клонят към Великобритания. Може би най-доброто, което можем да направим в момента, е само и единствено да запазим неутралитет и да започнем преговори. Много, много ми е трудно да преценя. По-добре за страната ми би било да започна. Но пък ние имаме директна граница, особено сега, когато Австро-Унгария превземе Сърбия. Трябва да сме готови за война с Австро-Унгария. Задължително трябва да сме готови за война с Австро-Унгария. Ако започна преговори с немците, това ще подобри отношенията ми с Австро-Унгария. И няма да има възможност за война. Но пък ако започна да говоря с британците, те определено биха ми помогнали. Ако започна да говоря с британците, обаче вероятността Австро-Унгария да ми обяви война е много по-голяма, защото Австро-Унгария и Германия търсят начин да имат сухопътна връзка с Константинопол. Но това е от историческа гледна точка. В момента Константинопол е български. Османската империя не я броим въобще в Тройния съюз.
Ако започна да преговарям с британците, пък след това мога да откъсвам парчето от Австро-Унгария. Така че ще започна да говоря с британците. Мисля, че това е очевидното решение. Е да, ние обявяваме нашият неутралитет. Много важен неутралитет. Преместихме цялата милиция в определени региони. И сега ще ги поставим на границите, за да сме сигурни, че няма да имаме проблеми с нападатели. А защо оставихме Косово без гарнизон? Нещо се обърках. Но няма проблем, защото може да смесим тези две войски, да ги изпратим в Косово. А може да ги транспортираме по железо, по жепето. Пак ще отнеме два хода, така ще отнеме три. Добре, ще ги изпратим по бавния път. Тези ги събираме в Бургаско. Тези ги изпращаме, значи навсякъде имаме гарнизон от две части. А навсякъде, където нямаме, ще дойдат нашите войни. Ето този ход. А обаче, чакайте, чак сега забелязах, че те все още помнят старата команда. Къде да ходят? Инженери. Всичките ни войски. Искам да не ходят никъде. Кенсъл. Значи сега, вие трябва да стоите. И вие трябва да стоите и да пазите тук. Чакайте да ги позиционираме добре. Вие отивате да пазите западните покрайнини. А вие тук защо не сте се мърджнали, а? Четвърта армия. Я стой тук. В този български велик. Опашката на лъвчето, пич. Така, вие идвате тук. Турските войски ще пазят Константинополско, ти ще пазиш Беломорието. Ти ще пазиш Халкидики, както сме се разбирали преди. И вие сте гарнизона за Косово. Австро-Унгария печели доминантна победа и започва артилерийски обстрел. Притеснявам се, че скоро Ниш ще падне и това ще бележи края на Сърбия. Оу! Сърбите все още имат 11 батальона, което означава, че може би ще имаме време да поставим гарнизона в Ниш, преди да започне сериозната война. Надявам се. Да репозишен, ева тук. За да го виждам по-ясно. А вие ще пазите, ето тук. Имаме албански войски, имаме всякакви войски. Тези са гръцки, тези са турски. Български войски имаме само тук и тук. Какво стана с болниците? Я кажете, болниците са далеч от готови. Но пък сега ще можем да започнем още много болници. So we have that going for us, which is nice. Но пък ресурсите ни приключват. Това е много лошо. Ironworks копия, така. Трябва да погледнем производството. Значи, болниците са ясни. Болниците ще се случат. Трябва много. Research център ли? А, рекрутмент център. Реших, че имам нещо ново. Но нямам. Така. Трябва да ревизираме производството. Това трябва да продължава така, точно така. Нали, никъде няма точно така. Имаме още 20 хода, докато започнем отново тук. Нямаме проекти. Може да започне фортификации, принципно. Много пари ще струват те обаче. Но ще ги направя. И след това ще направя по-хубавите окопи, но фортресите ни трябват. О, тук османците са направили хубави неща. Окопите стават доста бавно вторите. Но би трябвало всичко да е наред. Започваме много сериозни фортификации сега. В градовете искам да видя фабриките. Какво правят фабриките? Това не ни трябва. Ало, ние ще станем без пари. Това не ни трябва. Въоръжение би било добре да имаме. Real capacity не ни трябва в момента. Така че можем да го прекратим за известно време. Marine supplies. Чакайте да пренасочим. Нещо иска стомана. Почвам да мисля сега. Как можем? Имаме керосин.
Да отнема 100 мана обаче. Сега. Искам да прекратя всичко. Просто прекратя всичко. Да ги подредя по тип и да видим с какво разполагаме. Имаме 4 пристанища. Имаме 4 завода, от които може да правим 100 мана. Тук можем да правим артилерия. Но трябва да произвеждаме 100 мана за нея, което не искам. Искам да се стабилизираме финансово. Така, това можем да си го позволим. Това също можем да си го позволим. Какво друго можем да си позволим? Ние ойл нямаме, така че не можем да си го позволим това. Тук всичко иска 100 мана. Ако започна да правя 100 мана, ще бъдем яко капо, макар че shipping supplies... Не ни трябва. Можем да понаправим малко желязо. Тъй като навсякъде сме запълнени с производство, с болниците и няма как да направим нови фабрики. Ай, не ни трябват нови фабрики, защото нашите manpower unity започват да намаляват. И това е сериозен проблем, защото ако 100% от населението ни е ангажирано в това или онова, няма... А, пичуй, вижте! Йее, вече сме regional power! Това е заради войската ни, това е защото си направихме войска. Единственото нещо, което е трябвало, е да си направим войска и сме 28-ми. Румънците са 21-ви вече, лад. Има 12-та войска, ние имаме 17-та. Само по инфлуенс ни бият, всички ни бият по инфлуенс. Трябва да направим нещо по въпроса. Румънците получават 900 точки от тук, човек. Това са почти половината им точки. Да, чакайте малко, в енциклопедията пише ли нещо за инфлуенс? За съжаление, не. Почти половината от мощта на румънците идва от... Не мога да повярвам. Има 610 точки вече сърбите. 700. Сърбите си се поддържаха добре, но вече сме регионална сила. И определено се нуждаем от войска, за да продължим да бъдем такава. Колкото по-дълго сърбите се задържат на този фронт, толкова по-добре за нас. Единственото... А защо? Какво стана тука? Какво произвежда пак? И ни взима стоманата. Пичи, нещо ни взима стоманата. Нищо не иска стомана тук. Това иска стомана. Еми... Ще трябва да произвеждаме стомана, няма как. Ще се наложи в едната от фабриките за стомана. Но така нямаме метал. Тоест след това нещо трябва да спре. Ооо! Оцелихме го много добре, ще започнем да произвеждаме артилерия в Пловдив. Тук какво може да произвеждаме? Real capacity, окей, така. Ще ни трябват повече такива фабрики за артилерия. В Пловдивско започваме да произвеждаме артилерия и това е хубаво. Защото така побалансирахме нещата си, губим мега много пари. Обаче това е окей. Губим мега много пари. Това трябва да бъде завършено. Айде, дай ми 3 хода. Добре, всичко е наред. Изравнихме нещата чудесно. Ресурсите ни са прилични. Не са чак толкова добре. Губим единствено храна, но храната ще се оправим. А какво стана с ресърча ни? Да не видя да нямаме ресърч. Чакайте, искам да видя...
Да, моля, благодаря. Германия иска да ни купи, гледайте, иска да си оправим отношенията. Бяхме 44 последно. Плюс 70. By influence. Различните държави ни дават пари, за да имаме по-добро отношение с тях. Сега разбирам. Ясно, ясно, ясно. Добре. И вече има Пълша. Значи, ето това тук е Пълша. Кто Полък? 3700 ли има тук? 3700, да. Значи има Пълша със столица Варшава, която руснаците са освободили. Руснаците са освободили Полша, доколкото разбирам. Тук австро-унгарците се бият с руснаците и ще изгубят битката като кучета. Което не е хубаво. Руснаците продължават да се бият с сърбите. И сърбите ще изгубят битката определено, но се задържаха повече от достатъчно дълго. Останаха 36 в световен план. Ние сме в момента 27. И войската ни започва да придобива сила. 12 в света сме. Надявам се да влезем в топ 10 с войската си. О, няма вече Сърбия, пичи. Няма Сърбия. Бор, бор. Последствия. Финландия обяви война на Руската империя. Австро-Унгария анексира. Тренчурек с 200 готови. И всичките ни войски. Яо, и най-накрая сме готови. Сега, искам да видя много внимателно в какво ще инвестирам сега. А какво ми дава? Oil prospecting. Това не ни трябва толкова много. Това ни дава Coastal Defense 3. Trench Mortars. Това е много, много добра защитна артилерия. Така че ще я науча. Сега, предвид, че ни трябва бързо, бързо. Това ни позволява да правим Mounted Infantry 1 и Mounted и Mountain Infantry 1, които не ни трябват де факто. Това, което ще ни трябва обаче са Oil Prospecting, Mechanized Farms. Да, това определено ще ни трябва. Агрикултурно механизиране, Fuel Refinery, за сега няма да ни трябват, така че трябва да направим тези две след това. И щем не щем, можем след това да правим лодки, подводници даже, крузъри и много хубави неща. И приключваме с ранната индустриализация и навлизаме при големите батки. Така че, уважаеми пичи, започваме Explosive Shells. Ние ги започнахме. Искам да видя. Румънската войска е 13-466, гръцката е 15-445. Нашата е 12-та с 612. Все още не можем да се бием с Русия. Османската. От тя вече Турция. Тя не е Османска империя. А ето и Османската империя. Тя е Regional Power. 11 милиона население. Гурките турци. Minor Nation. Румънците вече Minor Nation ли са? Не, още са Regional Power. 2100. А румънците са преди нас. Срамота. Е, гърците са преди нас. 2200, 2100. Това всичко е заради инфлуенса, нали? 900. Да, бе, на тях половината от нещата им са инфлуенс. 24-ти, 25-ти по ресърч. Ние сме 22-ри. На Балканите има 3 държави, които са общо взето с една сила. Обаче, за съжаление, нито една различна от България, няма ресурсите да се справи с цялата тази работа. Надявам се тази храна да стигне, докато успея да направя механизираните ферми. Много дълбоко се съмнявам това да се случи. Явно парите ни от Германия спряха, защото почнахме да губим и финанси. Киргистан обаче сега нападна Русия. Армения нападна Русия. Браво, бе! А чакайте сега да видим нещо. Тук в Константинопол имаме... Ти правиш много текстили, нали? Ще се справим, пичи. Не се безпокойте.
Чудно ми е, фишерито може ли да се апгрейдва? Не, не може. Само три храна и това е. Още е, че войската яде супер много. И ни трябват нови ферми. Искам да видя на пазара. Нямаме... Наистина ли нямаме... никаква търговия. Браво на нас. Големи сме кратуни. Светът гладува обаче, светът гладува. Това не е хубаво. Интересно обаче, че немците за сега се справят в Прусия срещу Съветския съюз. О, в Ржемизил го няма тук, нали? Жалко. По някое време сигурно ще искам да обявя война срещу Румъния. Но не знам дали великите сили няма да опитат да се възползват от това. Освен това, австро-унгарците би трябвало да имат много малки войски тук. А те имат минимални гарнизони в Сърбия. А пък немците се справят много добре срещу Русия. Четвъртата най-голяма армия. Вижте каква търговия имат руснаците. Ние нямаме такива неща. Ние може да продаваме пушки, принципно. Оу, има нов руски фронт. Чакайте бе, руснаците защо губят? Защо губят? Руснаците наистина се майтапят. Немците се бият и тук, нали? Бият се, да, тук даже се използват химически оръжия. Не са нападнали много свире по белгийците обаче. А белгийците имат някаква войска. О, ето ги обаче немските... немските влакове, които нападат. Иха. Добре, Европа е разгърната във война. България е неутрална. Стои изключително внимателно и се пази от вражеските намеси. Опитва се да не страда много-много тя. Но ще бъде трудно на България, особено с недостига на храна. Това ще бъде голямата тесла. Трябват ни нови ферми, които произвеждат повече храна. Чува се дали да не започна веднага пътя към новите ферми. Това е на 70% Explosive Shots. Хората ще стоят гладни. Всъщност Австро-Унгария превзе Бесарабия току-що. Вие сериозни ли сте? Не мога да повярвам. Че Австро-Унгария превзе Бесарабия. Това не може да бъде. Австро-Унгария прави някакви много странни работи. Да видим каква е армията тук. Армията тук е супер малка. Но изглежда, че руснаците ще изгубят и тук. А Полша се разраства. Като полък. В принцип териториите, които са време на Полша взема, започват от тук. От Щетин. Горе-долу днешна Полша, ето това. От Чехия. Много-много интересен развой на войната. Няма движение нататък. Продължава. Източния фронт е много интересен, пичи. 20 ноември 14-та година. Мисля да доиграем годината в този епизод, освен ако не е някакво супер дълго. И сега... Абе, Русия се бие на много фронтове. Я чакайте да видим. Гледайте колко битки има в Русия. Има битки тук в Русия. Има битки тук в Русия. Това са японците и немците, нали? Къде са тези битки? А, това са водни битки. Тук на този фронт е пълно. Това са въстания. Всичко червено са въстания в Русия. Не знам кой, ама е управлявал страната супер лошо. И това е Финландия, нали? Финландия, да, човек. Много интересни фронтове наблюдаваме в момента. Много интересни фронтове. О, въстанията бяха потушени в голяма част от Русия. Което означава, че
Естония току-що обяви война. Имам чувството, че... Опа, започваме с... Self-propelled torpedoes. Не, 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 не. Petrochemicals, нали? Това беше нещото. Съм объркал. Да, ще трябва да направим два ресърча. Със сигурност ще останем без храна до тогава. Поне армията ни вече е 11-та. Става доста по-силна от румънската. Румънците са 20. О, минахме румънците! Най-вероятно 20. А гърците са 17. Разликата ни в точките е около 100. Има ли някъде класиране? Чакайте да видим. Има ли някъде световно класиране за държавите? Не българските. Световен мащаб. World Governments. Ето ги, да. Има 5 суперсили. Има 5 суперсили и Германия не е от тях. Великобритания, Щатите, Франция. Интересно. Япония. Я да видим ние къде сме. Ние трябва да сме някъде тук също. Гърците. Ето ни. Нас. Над Румъния. И преди Дания. И сме регионални сили. И кои са Minor Nation-ите? Те бронзовите са Minor Nation-ите. Това какво е? Puppet State. Ха, те са някакви useless-и. Useless-и. Бронзовите нейшени. Добре. Положението изглежда, пичи, много тежко. Изглежда много тежко и за епизода ни, защото той сега приключва. Надявам се да ви е харесал. Войната се развива по много интересен начин. Всички си дават сметка, че няма да бъде кратка война. Продължава немския фронт тук в момента. Влаковете идват с подкрепления. А следващия път се надяваме България да продължи смело напред. Аз бях Преславата Трит Иванов и до скоро!